Парти край басейна. Режисьор Колин Бътс. Сценарист Филип Далкин. О, не. Клео! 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 Татко каза да побързаш, ако искаш да те закара до училище. Спокойно, Ким. Ще повървя. Телефонът ти. Това е катастрофа от висша степен. Водата е главна съставка. Щом делфините плуват с километри, защо не можем и ние? Повече няма да може да използваме кремове. Може да плуваме чак до Фиджи. Представете ли си? Кожата ни ще стане суха и избръчкана. Ще заприличаме на баби преди да навършим 20. Пропуснах тренировката днес. За първи път от 6 години. Виждате ли? Разбирате ли колко е опасно? Трябва да кажем на някого. На родителите си, например. На полицията. И да свършим като русалки в раирани костюми и увлажнена кожа. Забрави. Рики е права, Клео. Не можем да кажем на никой. Дори и на мама? Да, дори и на родителите ни. Но аз си казвам всичко. Не и този път. Твърде е опасно. Хората няма да ни разберат. Може да ни затворят някъде. Че защо да ни затварят? Защото сме различни. Защото можем неща, които другите момичета не могат. Защото се страхуват от нас. Добре. Няма да кажа на никого. Освен на Луис. Не, Клео. Дори и на него не казвай. Добре. Не се притеснявайте. Мога да пазя тайни. Време е за празненства, хора! Без извинения, в чест на нашия бог на сърфа, красивия Байрън, за наградата, която спечели. Каква награда? Каквато дават на състезанието по сърфинг. Наградата на федерацията. Той се справи блестящо. Тогава събирах тен, но съм сигурна, че е бил невероятен. Рики, сигурна съм, че имам още една. Съжалявам. Ще си избелвам зъбите тази вечер. Здравей, Клео. Здравей, Луис. Нищо интересно не ми се е случвало, само обикновените обичайни неща. Клео, ще ходиш ли на партито на Мириам? Разбира се, че ще ходя. Не забравяйте, донесете си най-хубавите бански. Партито е край басейна. Добре. Ще се видим, като тръгваш. Размислих. Няма да ходя. Много е неучтиво да откажем на Мириам. Повече никога няма да ни покани. Това е добре за нас. Това е парти край басейна. Знам, че е опасно, но ако кажа, той може да измисли нещо. Не, ти постъпи правилно. Никой от нас няма да ходи. Почакайте. Мисля, че трябва да отидем. Заради Байрън, не заради Мириам.
Сърфинга е като плуването. Изисква много работа и практика. Нуждаеш се от подкрепата на всички. Ти харесваш Байрон, нали? Не е вярно. Звучиш като някоя телевизионна реклама. Ако научим повече за това, което се случи с нас, може да научим как да се контролираме и да отидем на партито. Наистина ли? Какво има да учим? 10 секунди след като докоснем водата ни израстват опашки. Може би трябва да се упражняваме и да се опитаме да контролираме този процес. Това ще е чудесно! Страхотно! Контрол. Така ще можем да отидем у Мириам. Ще кажа на Луис. Осъзнаваш ли, че трябва да плуваш, за да провериш теорията си, нали? Какво? Не. Забравете. Хайде! Тук дори не е дълбоко. Не. Моля те, Клео. Не. Не. Добре. Хайде, Рики. Контрола и дисциплината идват от ума, така че концентрирай се. Няма опашка, няма опашка. Няма опашка. Няма опашка, няма Няма опашка. опашка. Няма опашка. Кой ти каза? Това е строго пазената ми тайна. Моето тайно място за риболов. Някой се е разприказвал. Съжалявам. Няма нищо. Получих съобщението ти за партито. Това беше старо съобщение. Няма да ходя. Има много домашни. Добре. Тогава мога да дойда с вас да поплуваме. Ние сме голи, Луис. Ами, аз нищо няма да видя. Довиждане, Луис. Предложението ми още е в сила. Никой няма да ни кани където и да е. И защо? Защото имаме опашки. Плувната ми кариера беше до тук. Искам да попитам. Защо аз? Не съм искала това да ми се случи. Мислиш, че само ти имаш проблеми? Ходя на тренировки, откакто станах на 6 месеца. Кажи с Богом на мечтата си, защото сега сме русалки. Не мога да повярвам. Погледнете се. Ти можеш да пиеш вода от въздуха, а Ема, ти току-що направи малък северен полюс. Всеки друг ще е безкрайно доволен, ако може да прави такива неща. Притежавате такива способности, а стоите и се оплаквате. Аз не мога нищо, но не се оплаквам. Достатъчно. Не искам да дружа с такива ревли като вас. Знам как се чувства. Понякога и аз не искам да дружа със себе си. Луис, какво мислиш за Рики? Нали знаеш онези риби, които си стоят неподвижно, но могат да изстрелят за секунди отрова достатъчно да убие цял футболен отбор? Тя ми напомня за тях. Благодаря на всички. Много благодаря. Поздравления, Байрън. Къде си в класацията? Сигурно се придвижваш напред. Контролирай се. Здравей, Зейн. Ти си сух? Как се чувстваш? Виж, Луис. Не знам какво точно се случи там, но ако го споменеш само още веднъж, ще ти откъсна главата. Остави го, Луис. Тя е права. Не си заслужава приятел. Това едва ли ще го промени. Байрън е толкова мил. Ема е права. Трябва да идем на празненството на Мириам и да го подкрепим. Та той е герой.
Чудесно, тогава иди. Мислиш ли? Да, каквото и да ти има. Не мога да те разбера, Клео. Един път казваш, че ще ходиш, след това, че няма да ходиш. Сигурна ли си, че може пак да пропуснеш тренировка? Скоро нямаш ли състезание? Ходи на тренировки, когато беше болна от грип, дори и когато си щупи китката. Може би трябва да отида на лекар. Нямам нужда от лекар. Скъпа, прекарваш ужасно много време в стаята си напоследък или заключена в банята. Има ли нещо, за което трябва да поговорим? Няма нищо. Нормално е да се чувстваш леко уморена. В тази възраст преминаваш през много промени. Точно така, мамо, права си. Здравей, Мириам. Обаждам ти се да ти кажа, че определено ще дойда на партито. Да. Реших да те уведомя. Какво ще облека? Нещо подходящо. Давай. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Рики, може ли да седна? Мисля, че можеш, но не до мен. Знам, че с теб имаме доста различия. Благодаря. Искам да знам какво става с Клео. Защо мислиш, че нещо става с нея? Защото я попитах дали ще ходим на партито и тя си промени решението 100 пъти. Може би, не те харесва. Помисли ли върху това? Да, и това ми мина през ума. Що ме приятелка с теб, стандартите и доста са се понижили. Довиждане, Луис. Няма ли да ми кажеш какво и има? Не. Моля те, знам, че има нещо. В момента дори не говоря с нея. Опитвам се да остана сама. И искам да... Какво е? Това е горещо. Каква е тази глупава шега? Радвам се, че се обади. Съжалявам, че говорих само за негативните страни. Не съм такава по принцип. Просто бях малко... Ема, не се притеснявай. Трябва да ти покажа нещо. Добре, всички знаят колко съм любопитна. Какво искаш да ми покажеш? Вие ли сте момичета? Пак ли сте голи? В момента си говорим по-женски, Луис. Добре, но голи ли сте? Махай се, Луис. Не, дойдох тук за риба. Имам нужда да се отпусна. Ако някой ще си ходи, то това сте вие, момичета. Внимавай, Луис. Да, не трябва ли да преследваш Клео? Не, отдавна не правя това. Не знам какво става с Клео напоследък. Тя не може да вземе решение. Виждате ли? Пак е тя. Ще ходи на партито. Отново. Предавам се. Луис, трябва да ни направиш една услуга. Постарай се Клео да не отида на партито сама. Обади се. Дошъл съм за риба. Важно е. Може да си навлече неприятности. Аз не съм нечий слуга. Не съм някое момче за всичко. Нима си мислите, че ще направя всичко, което ми кажете? Телефонът ти е изключен. Тя може много да пострада, Луис. Ти я харесваш, нали? Ами, по един приятелски начин. Е? Партито е край басейна, не помниш ли?
Помня, само че съм много настинала и няма да плувам. Въобще. Къде е Байрън? Сигурна съм, че ще дойде всеки момент. С пълтото ли ще стоиш? Да. Никога не може да си достатъчно предпазлив. Ужас. Клео, не мисля, че е добра идея да си тук на партито. Болните хора ме карат да се чувствам зле. Трябва да си тръгваш. Не, добре съм. Наистина, нищо ми няма. Готова съм за парти. Както и да е. Просто стой отвънка. И не пипай нищо. Добре, И не опитвай напитките. добре. А най-добре е да стоиш далеч от всички. Няма проблеми. Загубенячка. Виж кой е тук. Точно когато ни трябваше забавление. Разкарайте се. Не се дръж така, Клео. Миналата седмица се посмя добре на мой гръб. Сега е твой ред. Настинала съм. Не мога да вляза във водата. Имам грип. Много е заразен. Хайде. Време е за къпане. Влизай във водата. Може да е пневмония. Клео. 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 Луис? Мислех, че няма да идваш. Минавах наблизо и реших да се отбия. Какви са тези въдици? Никога не излизам без тях. Виждала ли си, Клео? Около басейна е. Разнася микроби. Не, моля ви, пуснете ме, не, Какво мислиш, Нейт? На 3. не. Пусни я, Зейн! Щом настояваш? Имаш ли мозък в главата си? Каза ми да я пусна. И аз го направих. Да вземем нещо за пиене, момчета. Хайде. Съжалявам за това. Има нещо, което трябва да ти кажа. Не си длъжна да ми казваш нищо. Не, необходимо е. Забелязал си, че се държа странно. Не дей да се плашиш, но... Луис, трябва да ми помогнеш. Не ме оставяй. Имам нужда от помощта ти. Луис, моля те. Къде са всички? Вътре са. Може ли да ми помогнете? Тя тежи цял тон. Не можем. Ако се намокрим и на нас, ще ни пораснат опашки. Това ли искаш? И на двете ли? На всички. Сериозно? Кой заключи вратата? Не е заключена. Трябва да тренирам повече. Какво ще правим? Дръпни се, Луис. Пари ми! Готово. Суха си. И ти имаш сила. Момичета, какво става тук? По-късно ще ти обясним, Луис.
Рики, хайде! И без друго не харесвам такива партита. Какво става тук? Трябва да провериш отоплителната система. Здравей, Байрън! Здравейте! Защо не си на празненството? Какво? Партито край басейна. Това, което Мириам организира в твоя чест. Мириам? Тя е онази русата, нали? Не обичам да ходя по партита. Ще се видим. Хубав сърф. Хубави гърди. Хубаво държание. Не трябва да споменавам, че ако ти кажем, ще трябва да си мълчиш. Не съм толкова глупав. Ако някой разбере за вас, ще завършите като научен експеримент. Днес напуснах отбора по плуване. О, Ема, знам колко много държеше на това. Това бе единственото, което можех да направя. Всичко това излезе извън контрол. Много е голямо. Добре, нека изясним. Ти може да замразяваш неща, ти ги караш да избухват, а ти ги караш да завират. И всички имате опашки? Твърде странно. Странно, да. Понякога е добре, понякога не чак толкова. Това е... Нямам думи да го опиша. Аз имам 3 думи. Тотално, абсолютно, страхотно.